Край на предизборната кампания. В седмия опит за избор на народни представители се включват 19 партии, 9 коалиции и независим кандидат. Те ще се борят за вота на над 6,5 милиона българи. Общо Централната избирателна комисия ще разкрие близо 12 000 секции у нас, като и този път в секциите с над 300 избиратели ще се гласува и с машина. Денят преди изборите, знаете, е определен за ден за размисъл. В събота агитацията е забранена.